сега приятно гледане. Стресът е сред най-големите предизвикателства за здравето през 21 век. Стресът засяга все повече хора и то от всички групи на населението. При стреса е важно да различим две неща. Първо, кое всъщност предизвиква стрес при мен? Защото причините могат да бъдат много различни при всеки. За някои хора стрес може да предизвика някой колега, докато за други това не е проблем. За мен, например, е стресиращо да стоя в задръстване, за други това дори може да е отпускащо. Разбира се, има класически причини за стрес. Например, ако винаги трябва да сме на разположение или притискащите ни срокове. Някои житейски страхове, като това да загубим работата си. Но също така общо валидни теми, които засягат всички ни, като климатичните промени, войната и други. Тези неща създават фон за стреса. Но независимо от това какво лично аз възприемам за стресово, реакцията на тялото при стрес